Здравейте! Нека да си поговорим какво може да очакваме през декември 2022 година. Какви са основните транзити за абсолютно всички зодии. Започваме декември месец много ударно с това, че на 3 декември Нептун в Риби става директен, излиза от ретроградния си транзит и всъщност започва да се движи директно. Какво означава това за нас? Илюзиорната мъглива енергия, която може да сме усещали около мечтите си, около целите си, около това, което искаме да постигнем, което ни се е струвало така доста далечно, доста, може би, дори илюзиорно, приключва. И това наистина можем да очакваме, че ние ще виждаме кое наистина е реалност, кое са действително практични цели, които ние можем да постигнем и кое наистина са мечти, но по-скоро илюзии, такива, които, нали, да, можем, нали, да си мечтаем през деня и да си правим такива мечти, но най-вероятно няма да се случат и просто така за забавлението, за хубавото настроение ние да си мечтаем тези неща. Усещането, че сме изгубени в океана или изгубени в света, или изгубени в хаоса, се премахва. Позитивното на това какво означава да мечтаеш, какво означава да имаш буквално глупава надежда, нали? Смисъл, абсолютно без никаква реалистичност да имаш мечта, да имаш вяра, да имаш оптимизъм. Цялото това нещо се завръща в нашия живот и когато Нептун е директен в Риби. Нептун е управляващата планета на Риби, така че цялата тази енергия, целият този транзит е някакси умножен по две. Но и когато ние имаме, когато Нептун в Риби умножено по две тази енергия, става директен, ние разбираме напълно позитивното на това, което означава, че the sky is the limit, както се казва, нали, лимита е небето, ти можеш да имаш невероятни, огромни мечти, както имаше един друг цитат, който е, нали, ако мечтите ви не ви плашат, не са достатъчно огромни, не са достатъчно големи. И това е нещо, което директния Нептун от 3 декември идва, връща се и с невероятен експлозивен момент идва и просто разбива абсолютно всичко и казва, започвай да мечтаеш отново. И тук се чувстваме много по-някакси свикнали с това, кое е... Можем да направим огромната разлика вече. Кое е мечта, кое е цел, кое може да се случи, как трябва да се случи, как можем да бъдем реалистични и кое е просто така за забавление, мечти и илюзии. Нещо много важно с Нептун в Риби е тази изключителна, водниста, емоционална енергия, която те имат. Да, този Нептун в Риби изкарва емпатията, изкарва съчувствието на едно изключително глобално, огромно ниво. Изкарва истински чистото добро, което е вкарано в планетата на Нептун, вкарано в планетата, нали, като зодия Риби. Изключителното добро сърце и чиста енергия, които притежава Нептун в Риби. Това започва да тече отново. Така, някак си много тематично за празниците, нали, доста коледно настроение е факта, че съчувствието, добротата, добрата, чистата енергия, позитивизма, вярата, мечтателността и се завръщат. Много този транзит, много директен, изключително много ми напомня на това, нали, което обикновено винаги гърми по празниците и по Коледа, че мечтите стават реалност и че ние можем да постигнем мечтите си, колкото и невероятни да бъдат, и ние можем да изпратим някой да бъде космонавт, ние можем да съберем пари за еди си какво, ние можем да, нали, да ние да се променим, и този позитивизъм, тази вяра и надежда от 3 декември се завръща в нашите мечти. Изведнъж това да бъдеш мечтателен, това да бъдеш чист, добър, глупаво добър, и да бъдеш помагащ, и да бъдеш възможно най-вярващ. Изведнъж това нещо
без да има никакво практично обяснение, без да има никакво, нали, никакво реалистичен анализ, реалистичен отговор, тези неща отново стават важни. И с Нептун в Риби директен отново, това става изключително важно. Да имаш, всеки от нас да има индивидуално нещо вътре в тях, за което да се хване и в което да вярва, без да има абсолютно никакво обективно, логично, разумно обяснение. И да може наистина, когато стане трудно и когато стане хаотично, Нептун в Риби директен да каже: окей, ти вярваш в нещо. Или ти имаш развита интуиция, ти имаш развита духовност, ти имаш нещо развито, ти знаеш. Ти знаеш къде се хванеш, ти знаеш как да подходиш. Това нещо наистина става стълб в самите нас. Как ние изграждаме тази вяра с Нептун в Риби. 6 декември продължаваме с месеца. Меркурий навлиза в Козирог, планетата на общуването и комуникацията, навлиза в бавната, практична, организационна, структурирана зодия, енергия на Козирог. Нашата комуникация се забавя. Нашата комуникация става бавна, преосмислена, анализираща, структурирана, организирана. Има нещо интересно, има нещо много тематично в това как декември месец, който може би така стереотип на един от най-социалните месеци, най-празнуващите месеци, в същото време обаче краят на една календарна година и много хора си правят равносметки, много хора правят и различни организационни премисления, да премислят структурата на нещата, да започнат да мислят дългосрочно как могат да променят или как могат да инвестират, какво могат да направят. Така че нашето мислене и нашата комуникация започва да се фокусира от 6 декември. Не особено празнично, но със сигурност много тематично, така за края на календарна година, че започва с Меркурий в Козирог да се фокусира върху целите, да се фокусира върху практичното. Какво остава още да свършим? Дай да го направим преди да е приключила годината. Нали, това нещо. Как ще организираме, ако някой идва за празниците, кой къде остава, как се събираме, кой какво прави. Нали, тази буквално организационна част, която точно преди финал и преди край на един период от време. Тук имаме фокус изцяло изключително много върху репутацията, индивидуалната ни репутация, репутацията ни на работа, амбицията ни, личните ни цели, личната ни амбиция, личния ни прогрес и всъщност много от нашата комуникация става много организационна, много практична, реалистична. Трябва да внимаваме, тъй като Меркурий в Козирог може да стане много цинична и депресивна. Това е една енергия, която Козирог като енергия и Меркурий, тъй като е свързан с общуването и с ума. Това е комуникация, която може да стане много цинична и депресивна. Отново наближават празници, започват да се организират, започват да се структурират в начина, по който ние мислим и се организираме и общуваме, но много, много бързо ние ще се сетим за хора и близки, които сме изгубили през тази година или през последните години. Много е лесно, много е измамно нашият мозък и нашето общуване постоянно да преминават към това, че тези хора не са вече с нас. Или ние се чувстваме самотни, че не сме заедно с семейството си, или няма да успеем да бъдем заедно с семейството си, или с някой, за когото ни е грижа и обичаме. Трябва много да се внимава с това. Едно е да се тъжи, съвсем друго е да се изпадне в тази депресивна дупка, цинична, която Меркурий в Козирог понякога самички се закопават, като не виждат път навън и не виждат позитивното и те просто се стоят, защото са упорити, защото са инати. Тази енергия е много инотлива. Нали, моя начин е най-добрият начин. Така че е важно за Меркурий, за всички нас с Меркурий в Козирог от 6 декември нататък да помним, че има и тъмнина, има и светлина, има и позитивно и негативно. Да не задълбаваме и да не стоим, да не засядаме само в едното или само в другото.
7 декември имаме пълнолуние в Близнаци. Едно много интересно пълнолуние, тъй като тук доста емоции. Значи, Близнаци е, както знаем, гъвкав, гъвкава зодиакална зодия, много гъвкава енергия, много емоции изкарва това пълнолуние на 7 декември наяве. Изключително интересни, забравени, потулени емоции изкарва и чувства. Изведнъж започваме да се чувстваме много по... агресивни, много по избухващи, много по емоционални. Буквално разярени изведнъж. А което е странно, тъй като не сме го очаквали, не сме го усещали преди това. Много интересно пълнолуние с това, че започваме да усещаме негативни емоции доста. Ревност, завист, нуждата от отмъщение, нуждата от гняв, нуждата от несправедливост, че нещо не е честно, че нещо не е както трябва. Много тематично отново за края на календарната година, че е възможно да си правим равносметка и да бъдем така философски, да поглеждаме над от миналата година и какво се е случило, какво не се е случило, какво сме свършили, какво не. И това може да изкара много негативни чувства в нас, че не сме там, където трябва да бъдем, не сме постигнали това, което искаме да постигнем, не искаме да сме край тези хора, които сме сега в момента. Или защо несправедливо чувство за отмъщение, чувство за много негативни чувства може да се изкарат. И е много важно това пълнолуние да помним, че хубаво е емоциите да се изживяват, естествено, но е хубаво и да ги преживеем, да ги оставим здравословно, да ги оставим и да продължим напред към настоящето и към бъдещето. То погледа, който е към настоящето и бъдещето, е много-много важен. Няма да е ползотворно и няма да е пълноценно да се отдаваме на тези емоции и да действаме спрямо тях. Да искаме, примерно, отмъщение или да се чувстваме ревниви или завистливи и да действаме спрямо това. Не е пълноценно. До никъде няма да стигне, когато се използват и се възползваме от тези емоции. Това пълнолуние е много емоционално. Много бързо се сменят емоциите ни, но е тук, за да ни покаже какво сме бутнали така, забутали някъде в ъгълчетата на душата си, изобщо не искаме да стигаме до там и да ни каже, че ние трябва да се справим здравословно с тези емоции и да продължим напред без тях, без това, което няма смисъл да го носим заедно със себе си. Така, 9 декември, Венера навлиза в Козирог, планетата на любовта и на естетиката и на красотата навлиза в Козирог. Сериозна енергия, много практична, реалистична, отново тематично за края на годината, много интересно, че планетата на любовта влиза в Козирог, която е зодия енергия, която е много свързана с дългосрочната инвестиция, качеството над количеството и какво е практично, кое е реалистично. И тук буквално се превежда в това, че нашата любов преминава на по-високо ниво, на по-високото ниво. Искаме нашата любов да бъде сериозна, искаме да бъде дългосрочна, искаме да инвестираме, искаме лоялност, практичност, надежност. Ние искаме да разчитаме на този човек, дали ще бъде особено много тематично за края на календарната година. Обикновено двойките решават или да вдигнат ниво, да се сгодят, да сключат брак, да решат да живеят заедно, да решат да имат дете, да решат да имат още едно дете, да решат, нали, да купят жилище заедно, да каквото и да е, нали, каквато и стъпка, да... дори да кажат, че се обичат или какво чувстват един към друг. Много сериозна крачка. Обикновено Венера в Козирог, когато има транзит, е много сериозна крачка. За двойките, които вече са заедно, тук се изкарва любовта и се изкарват едни разговори, които са едни много дългосрочни и инвестиращи. Защото не е просто един човек и един индивид как се справя и какво е направил и така. Тук ние говорим за какво сме направили от както сме заедно. Нека да погледнем миналата година, нека да си поговорим какво ще правим
другата година, нали, следващата година. Това са какво ние заедно правим, ние сме отбор, ние сме екип, какво заедно правим, за да продължим нататък. Как можем ние да печелим, да печелим в живота, как ние можем да печелим. Което обаче пък поставя напрежение, поставя стрес над двойките и над... и над нас, които не смятаме, че сме в здравословни или в правилните любовни взаимоотношения. Или поставя стрес над необвързаните индивиди, тъй като желанието да бъдеш в сериозна, дългосрочна, дълготрайна връзка е така много приоритетно и много голям фокус в момента. Ако се чувстваме, че не сме в правилната връзка, тази връзка не води до никъде, за какво да инвестирам в тази връзка, това не е човекът за мен. За мен. Вече, тъй като момента на... просто сме заедно, защото е забавно, просто нали искаме да се срещаме, нали да бъдем заедно, просто е така. Това не е транзитът за забавната любов. Това е транзитът наистина за сериозната любов. И тук може да има доста стрес над двойките, които не искат сериозно обвързване. И те наистина трябва да се запитат дали искат да бъдат заедно ни с други, накъде, нали, тези сериозните въпроси на къде отиваме, могат да доведат до двойки, които не искат да бъдат заедно, да се разделят, например. Може да доведе до необвързаните хора да ги бутнат в... тази енергия да бутне необвързаните в две крайности. Или да се натъжат изключително много, че те не са открили своята сериозна половинка, любовна, романтична, сериозна половинка. Че не виждат кога ще я срещнат, вече са закъснели и така нататък. Много сериозно натъжаване, точно така предпразнично, през декември месец. Или другата крайност, която необвързаните могат да правят, е, че може да избързат. Могат да решат, че супер много търсят, нали, сериозна връзка, сериозен човек и сериозни взаимоотношения. И всъщност, понеже супер много искат това нещо, да срещат някой, да не го познават достатъчно добре и да решат, че ето това е мой човек, нали, в смисъл, това е мой човек, аз си го взимам, избързвам и съм супер сериозен с него, без да се опознават предварително. Търпение е много голямата дума тук с Венера в Козирог 9 декември. Търпение, честни разговори, така или иначе Венера в Козирог ще изкара много, много сериозни разговори. Особено кога става въпрос за любов, особено кога става въпрос за финанси на двойката, къде отиваме, какво е следващата стъпка, какво е следващото ниво. Много е хубаво тези разговори да се случат преди празниците, за да може... По-полезно е да бъде всичко това изговорено, преди по празниците да се съберем със семейството и те започнат да задават неудобни въпроси. Нали? Кога ще се жените, кога ще се сгодите, кога е си, какво си, какво стана с твоето приятел, какво стана с еди си, кой си, така нататък, така нататък. Хубаво е тези разговори да бъдат преди коледните празници, просто защото така е някакси двама срещу всички останали, а не да се чудим тогава на място какво да отговаряме и да бъде некомфортно. Нещо изключително интересно се случва на 20 декември. Юпитер навлиза в Овен. Това е едно такова голямо събитие, астрологическо събитие. Юпитер ще бъде в Овен от 20 декември 2022 година до 16 май 2023 година. Това са доста месеци. Това са доста месеци. Юпитер, планета на разширението, на експанзивността, на късмета, на приключенията, на пътуванията, на висшето образование, навлиза в Овен, която е импулсивна, пионерска, огнена, действаща, бърза енергия. До сега Юпитер беше, до 20 декември Юпитер е в Риби. Изключително разширение на Юпитер в Риби до 20 декември е изключително разширение на мечтите ни, на развитието, особено кога става въпрос за нашата доброта, нашата емпатия, ние да помагаме на околните, ние да развиваме себе си като възможно най-доброто човешко същество. От 20 декември нататък, когато Юпитер навлиза в Овен, тук имаме един абсолютен скок и директно започване да
един спринт на планетата Юпитер, тя навлиза в огнена планета. Юпитер в Риби, колкото и да прави мечтите реалност, тъй като е в, нали, всичко невъзможно е възможно зодията Риби, пак е водниста зодия. Емоционално, чувствително, хаотично, гъвкаво, пропроменящо си постоянно, докато Овен е абсолютен огън. Овен е светкавица, искрата, това е огъня, който изведнъж се запава и запава абсолютно всички край себе си. Така че тук имаме един изключително... Първо имаме изключителна бързина. В смисъл, просто енергията се от 20 декември до 16 май, енергията се променя. Имаме изключителна бързина, нещата започват да се случват изключително бързо. Всички проекти, свързани с започване на нов бизнес, развиване на някакъв проект или на някаква идея, самостоятелна дейност, която ние, нали, аз съм работила по нещо самостоятелно, което не е свързано с работа, не е свързано с нищо групово, самостоятелна дейност, която е независима от нищо друго. Това изведнъж започва да спринтира, започва да скача с едни огромни скокове, нали, напред. Изключителна енергия, изключителен ентусиазъм и позитивизъм. Това е един изключителен късметлийска енергия. Смелост, импулсивност, кораж, изключително вдъхновение за това, че те са първи. Много, много е вероятно доста хора да започнат самостоятелни бизнеси, да се отделят, примерно, от работата, за да започнат самостоятелна консултантска компания или консултантски проекти. Всяко нещо, което е, нали, за първи път правим нещо. Това новаторското, да бъдеш първи, тази енергия на огни, буквално вдъхновява абсолютно всички. Мотивацията е различна. Ние имаме различен бензин в нашите двигатели. Ако може така да се каже, имаме различен бензин в нашите двигатели. Вече разширението не е в мечтите ни. Разширението е физически, във физическия план, във физическия ни свят. Нещата изведнъж да се отпушват, започват да се случват. Много важно 20 декември е да се подготвим за бързината, с която ще се случват нещата. Много, много, много бързо ще се случват нещата. Много голям кураж и смелост ще трябва. Много е вероятно да не можем да се наспиваме достатъчно, да нямаме достатъчно време да свършим нещата, да не сме успели, да нещата просто се случват супер бързо и някакси ние се сме назад. Нещата вървят пред нас и бягат пред нас и ние постоянно трябва да ги следваме. Така че, за да нямаме усещането, че ние закъсняваме или ние сме зад всичко, което се случва, то до 20 декември сега е много важно ние да си предвидим и структурираме неща. Всяко нещо свързано отново с бизнес, с разширение, прогрес, учение, висше образование, пътувания, това са сферите, които и късмет, чист късмет. Това са сферите, които Юпитер управлява. Така че всяко нещо, което е свързано с това, нека да направим един план какво ако се случат нещата. Обикновено хората правят какво ако не се случи, какво ако се проваля, какво ако не ме наемат на работа, какво ако ми се провали идеята, какво ако не се запознаеш с човека. Но Юпитер в Овен с тази бързина и с този позитивизъм трябва да се направи план какво ако се случи, какво ако идеята ми потръгне, какво ако бизнеса ми не фалира, ами всъщност процъфтява. Какво ако започна, нали, в университет или започна да уча, започна да следвам, какво ще се случи тогава? Нали, трябва да бъдем подготвени, защото обикновено мислим какво ще се случи, ако се провалим. Не си правим план или някаква организация или структура, какво ще се случи, ако успеем. И Юпитер в Овен да й казва: давай, правим го. Даже за закъснял, давай, аз те подкрепям, ще те разширя тук, давай, нали, няма проблеми. Каквото Юпитер докос не разширява. Така че тази мотивация, тази бързина, импулсивност, огън, който вни притежават, ще бъде изключително разширен. Ние ще се чувстваме късметли в всичкото това нещо. Но е много важно ние психически да се настроим, че нещата може и да потръгнат.
нали, обикновено сме настроени, че те ще проваляват. Трябва да се, да се подготвим, че може да потръгнат нещата. И какво трябва ние да променим в себе си, за да бъдем ние, за да бъдем ние най-добрите. Нали, какво, какво означава да бъдеш студент, какво означава да бъдеш независим, какво означава да бъдеш собственик на бизнес, какво означава да, какво означава да работиш по идеята си самостоятелно? Нали, готови ли сме за това? А, и какво още, ако не сме готови, какво още трябва да, да правим, за да се почувстваме готови? А, но да, Юпитер в Овен, направо черешката на тортата през декември месец, един изключително приятен, позитивен месец. А, така, 21 декември Слънце навлиза в Козирози. Честит рожден на Козирози, честит рожден ден, честит сезон. Навлизаме в много практичната енергия, изключително практичната енергия на Козирози. Аз намирам за изключително забавно, че точно през сезона на Козирози са обикновено коледните празници. Извинявам се. Обикновено са коледните празници и всъщност точно през коледните празници ние сме в така сухия, студен, такъв бавен период на, на, на Козирог. Нека да не забравяме, че навлизаме в период, който е фокусиран върху надежност, практичност, абсолютна директност, когато стане въпрос за комуникация. Нека да не забравяме, че и Меркурий е в Козирог от 21 декември, когато е сезона на Козирог. Така че имаме няколко неща, които са в Козирог. Меркурий е в Козирог от 6 декември, 9 декември Венера е в Козирог, от 21 декември нататък и Слънце е в Козирог. Нали, намираме се в сезона на Козирог. Това е силно козирожка енергия. Много практично, много надежно, много лоялно. Фокусът тук, абсолютният фокус, колкото и иронично да звучи, но фокусът в края на годината от 21 декември нататък е дългосрочност, инвестиция, кариера, репутация, амбиция, абсолютна практичност и абсолютна обективност, когато стане въпрос за как точно аз да си постигна целите. И това е едно нещо, което Козирози са абсолютни царе. Те гледат, колкото емоционални да бъдат, колкото чувствителни да бъдат, те гледат много обективно над мечтите си. Те не ги смятат за някакви илюзии там, че аз си мисля някакви глупости. Те никога не си мислят глупости. Те си мислят, техните мечти са дългосрочни цели. Те ще се случат, те ще ги постигнат. И те правят абсолютно практичен, заземен план, така че да успеят да ги направят. И всъщност, сезона на Козирози, буквално един ден след като Юпитер навлезе в Овен, между другото, това е нещо, което много помага на енергията, изобщо на всички нас. Защото Юпитер в Овен на 20 декември, Юпитер навлезе в Овен, всички тръгваме и всички сме с невероятната енергия и на следващия ден навлизаме в сезон на Козирог. И Козирог ни казва, и аз седни на дупето малко и си направи плана и не си чупи главата, защото Юпитер в Овен е толкова бърз, че повечето от нас, ако не внимаваме, ще скочим на гъста и ще си чупим главата. И никой не иска да си чупи главата. Така че сезона на Козирог и тук бавно, малко по малко, през няколко дни, ние навлизаме в много сериозния период на Козирози, където ние да можем дългосрочно да си направим реалистичен план за това, което искаме да постигнем, за това, което искаме да бъдем, с кой човек искам да бъда, какво искам да постигна, как искам да го постигна, къде искам да бъда в кариерата си, искам ли да бъда в тази кариера, какво искам да постигна за себе си, каква е моята репутация, каква е моята така буквално житейска амбиция през целия ми живот, а не просто за една година или нещо такова. Така че това са едни много сериозни разговори със самите нас, не просто с околните, с семейството, с близките си. Много сериозни разговори с самите нас, ние как трябва да се променим за по-добро.
за да бъдем по-амбициозни, за да направим нещо от себе си. На 23 декември, има новолуние в Козирог, което е много интересно, тъй като фокусът е край. Фокусът е завършване на всички проекти, на всички неща, на всички недовършени разговори, край на цикли, край на токсичност, край на лоши навици, край на всичко, което ни възпира, включително това са хора, приятели, семейства, работа, колеги, нашите собствени мисли за това, какво, как и така нататък. Това новолуние в Козирог на 23 декември наистина ни помага. Наистина ни помага да завършим и да приключим ефикасно, практично, завинаги с неща, които малко или много ни тормозят, малко или много стоят в главата ни и ги мислим, като отворени прозорци на компютър, просто стоят отворени и ние трябва да ги затворим. Ние трябва да продължим нататък. Няма как. 29 декември Меркурий в Козирог става ретрограден. Всъщност това е така, ако мога да се държа последното нещо, което се случва в края на календарната 2022 година. Доста е интересно, че Меркурий в Козирог, планета на комуникации, става ретроград. И буквално от 29 декември нататък имаме един натиск да се учим и да наблюдаваме, да рефлектираме върху миналото, но да се учим, не да го взимаме със себе си и то да остане с нас, а ние да се учим от миналото и да можем да се възползваме, да можем да се научим, да можем да не повтаряме грешките си, да можем да израстваме и да ставаме все по все по-големи и все по-невероятни и да си продължим по житейския път. И всъщност, особено когато стане въпрос, че Меркурий е ретрограден от 29 декември нататък, нали, това е планетата на комуникацията все пак, тук имаме какво в нашата комуникация ни кара да бъдем неефективни. В самата наша комуникация, какво в самите ние ни кара да не се разбираме с хората, да имаме мискомуникация, да не сме разбрали, да не сме запомнили. Нали, какво е в самия ни характер и в самичките ни нас, а не да търсим негативни неща в другите хора. И не се да търсим, че другия е виновен, така. Благодаря ви, че бяхте заедно с мен. Имайте прекрасни празници и невероятен завършек на 2022 година. Нека да продължим с какво могат да очакват индивидуално зодиите от Стрелци до Скорпиони през декември месец, през последния месец на 2022 година.